спецакции срещу изборната търговия и битовата престъпност в Кърджалийско гонка с другиран шофьор. Хванаха бременна лекарка в седмия месец да превозва мигранти. Залавени е по-рано с наркотици, да шофира включително след употреба. Конфискуваха автомобила на 92-годишния мъж, шофирал без книжка и пиян. А българският роман «Време убежище» на Георгий Господинов е номиниран за престижната награда «Букър». Здравейте, започват новините в 5 след обед. Аз съм Виктория Петрова. 24-часова полицейска акция срещу битовата престъпност започна на територията на Кърджали и Пазарджик. Проверяват се и лица, за които има данни, че са свързани с изборната търговия. В Кърджали се стигна до гонка с другиран още от Мария Георгиева. Здравейте, колеги! Общо 9 лица са задържани на територията на Кърджали и на Пазарджик в рамките на тази специализирана полицейска акция. От тях 4 в Кърджали. Нито един от тях обаче не е свързан с изборната търговия. Тук в Кърджали по време на специализираната полицейска операция бяха открити 4 незаконно притежавани ловни пушки, както и 360 патрона. Беше и предотвратена измама за закупуване на стоки онлайн в Момчилград, в момент в който клиентът е трябвало да плати стоката, която не съществува в куриерска фирма. Още за акциите разказваме заедно с колегата Емил Кацаров. Полицейски патрули завардиха изходите на Кърджали. В акцията се включиха над 100 униформени, заедно с полицейско куче, обучено да открива наркотици. Много го правят, защото карат без книжки наркомани. А в ромската махала влезе жандармерия. Предизборните, но полицаи така е. Много акции. При проверка на пътя бяха задържани няколко шофьори. Единият от тях опита да избяга, но след гонка бе задържан. Не се е подчинил на ясно подаден сигнал. Бил е последван от полицейски автомобил и в последствие на изградено контролно-пропускателен пункт в квартал Възрожденци е бил установен. До късния следобед бройката на задържаните нарасна. Сред тях и баба, която укривала внучетата от майка им. А в Пазарджик полицията влезе в ромския квартал Исток. Порядъци за наркотици, за пари, някои дават пари на хората да гласуват. Някои признават, че в квартала вече се върти изборна търговия. Дават пари, аз не взимам пари. Какви пари дават? Дават и ми как. Колко? Дават. По колко дават? За 20 лева си продават. В хранителен магазин униформените търсеха тетрадка за версии, но се оказа, че има само 2 бележки. Ми, те искат, ама не даваме, защото не мога да си ги вземем. Тук масло не мога да си плащат. Не. Вери си, не. Беше преди време. Ние не сме за 100 лева и 200 лева. Колко ще живее с тях? 100 лева, 3 кг кашкавал. Пари ли са? Колко ще изкараме с тях? Нищо. До ранния следобед при специализираната полицейска акция в Пазарджишко са задържани 5 лица. Преди минути от полицията в Кърджали съобщиха, че бабата, която е държала незаконно своите внуци, вече е освободена, а децата са върнати на майка им. Мария Георгиева, за акциите благодарим ти. Хванаха бременна лекарка в седмия месец да превозва мигранти. Това научи BTV от военно-окръжния прокурор на Пловдив Христо Анчев. Арестувани са нейният приятел, който е военен, и друг млад мъж. Тримата са задържани преди 4 дни при рутинна проверка край Хасково. В колата на жената са пътували 4 нелегални от Сирия и 25-годишен помагач. Военният е пътувал в пилотна кола, която е трябвало да съобщи има ли полиция на пътя. Мигрантите са превозвани от Любимец до София. 39-годишната жена е отведена в болница и после освободена, и тримата са от пловдивското село Труд. Бременната жена живеела с задържания военен в село Труд. От същото село е и младият мъж, помагач на канала. Нали, има бързи кредити насякъде, търсят го, нали, но той е пълнолетен вече, да си понесе наказанието. Това не е първата постъпка на бременната жена. Залавени е по-рано с наркотици, да шофира включително след употреба. Така че нашето участие на МВР в тази операция е по задържането на колата с мигрантите, която е шофирана от бременната жена.
Централен газопровод се спука в Стара Загора. Няма обгазяване и пострадали, но голяма част от града остана без синьо гориво. Инцидентът е станал сутринта около 10 часа на метри от пожарната и полицията. Веднага на мястото пристига служители на газовата компания. Острата миризма в първите минути оплаши жителите на града. Чух свистени първото нещо. Веднага се показах на балкона. Гледам те с кофата на багера, затуляха. По-слабо за да се чува. И явно гъста. Там е, нали, самата кутия за разпределение. И после излезе една пожарна, разтичаха се, отцепяха района. Оплашах се. Обляках се, взех налични документи и се изнесах. Булгаргаз поиска поевтиняване на газа с малко над 3%. Общественият доставчик е внесъл заявление за по-ниската цена на синьото гориво от 1 април. Дружеството изчислява, че без таксите за достъп, пренос, акциз и ДДС през следващия месец природният газ трябва да струва 103 лева и 8 стотинки за мегават час. Окончателното решение Комисията за енергийно и водно регулиране ще обяви на 1 април. Държавата поема дезинфекцията на границата с Турция. Това съобщиха от Българската агенция по безопасност на храните. Министърът на земеделието е преустановил за сега дейността заради данни, че епизоотичната обстановка в Република Турция значително се е подобрила. Ако това се промени, функцията ще извършва държавата, съответно и ще прибира приходите от нея. До сега, въпреки разпоредбите, дезинфекцията се извършваше от частна фирма, за която стана ясно, че е печелила милиони от такси. Втори ден зърнопроизводители от три области на Северна България протестират край село Горна Студена. За да бъдат чути, те отново образуваха кордон от трактори по пътя Русе-Плевен и за кратко затрудниха движението. Протестиращите настояват вносът на зърно от Украйна да бъде спрян и да разговарят с земеделския министър. Вчера Министерството на земеделието отговори, че работи и винаги е работило в защита на българските производители. И въпросът е поставен в Европейския съвет на министрите по земеделие, като сега се чака отговора на Еврокомисията. Стачката не е политическа. Стачката е за искания, които са да си продаваме продукцията на цени, които подобава. Ние го съхраняваме цяла зима и го продаваме сега с близо 20 стотинки по-ефтино, отколкото по жътва. И житото, и царевицата, и слънчоглед. Ще внасяме зърно от Украйна. Ние какво ще правим? Ще затъваме, ще фалираме, ще мрем. Сделката за зърнени коридори през Черно море е удължена, но са противоречиви информациите за какъв период. Русия съобщава, че износът през Черно море ще важи още 60 дни. Украйна заявява 120 дни. Преговорите се водят с посредничеството на ООН и Турция. Междувременно Полша обяви, че може до 6 седмици да даде на Украйна изтребители МиГ. За сега Варшава не уточнява колко. И днес в Украйна бяха обявени въздушни тревоги за ракети срещу Одеса и Харков. Продължават боевете и около Бахмут. Президентът Зеленски заяви, че ситуацията е сложна и от развоя на военните действия в района зависи бъдещето на страната. Австралия ще купи от Съединените щати три атомни подводници клас Вирджиния до 2030 година. Целта е противопоставяне на военното влияние на Китай в Тихия океан. Пекин определи споразумението като грешен и опасен път. Япония подкрепи сделката. Споразумението предвижда Австралия да купи първо три, а при необходимост още две атомни подводници. Сделката е на стойност 245 милиарда щатски долара. Тези подводници са атомно задвижвани, но не са с ядрено въоръжение. Дългосрочно Великобритания, Съединените щати и Австралия разработват общ проект, по който ще произвеждат ново поколение атомни подводници. Те ще са по британска разработка. Тристранното споразумение, което потвърждаваме тук в Сан-Диего, е най-голяма инвестиция в отбранителната способност в цялата история на Австралия. То укрепва националната сигурност на Австралия и стабилността в нашия регион. В Австралия ще бъдат разположени американски и британски подводници за обучение на австралийския флот.
Финансовите пазари бавно се успокояват след новината за фалитите на две американски банки. Незабавната намеса на Федералния резерв и на президента Байден предотврати евентуален по-сериозен срив на банковата система. Финансовите анализатори са категорични и няма риск за европейските банки. През последните 5 дни американските фалити предизвикаха спад на котировките на банките по целия свят. Фондовите борси в Европа вече се успокояват и днес откриха търговията с повишение. Въпреки загубите на няколко пенсионни фонда и банки заради фалитите в Америка, финансови анализатори успокояват, че няма никаква заплаха за европейските банки. Има убеденост, че централните банки ще се намесят в случай на необходимост. Но ситуацията от 2008 година, когато с фалита на банка Леман от мухата стана слон и цялата система почти се срина, няма да се повтори. След като държавата пое контрола на двете фалирали американски банки, по-малкото тях Signature от днес отново ще обслужва своите клиенти. След няколко дни се очаква и SV Bank да възобнови работа. Основното послание, което искам да предам е, че жителите на Ню Йорк трябва да имат увереност, че парите им са насигурно и където и да са избрали да банкират, те са защитени. Ние сме тук, за да поддържаме това ниво на доверие, че банковата система е стабилна. Същевременно швейцарската банка Credit Suisse обяви загуби от 7 милиарда франка за миналата година. Поради разкритията за лош финансов контрол, клиентите са изтеглили над 110 милиарда франка само за последните 3 месеца. Отново у нас катастрофа между два камиона на магистрала Марица затвори за часове международния път за Турция. Инцидентът става рано сутринта в платното в посока Капитан Андреево. При изпреварване едното превозно средство закача с ремаркето си спрял в аварийната лента тежкотоварен камион. От удара част от товара и на двата камиона се разпилява по плътното платно. Шофьорите, турски граждани, не са пострадали. Тестовете им за алкохол са отрицателни. След сигнал на BTV полицията в Сливен се самосезира и за автомобила на 92-годишния шофьор с множество нарушения. Той беше спрян на 8 март без книжка, пиян и с нерегистрирана кола, но дни по-късно отново е засечен на пътя. Ето пак шофьора дядото. 11 март, събота, в центъра на Сливен. Зрител на BTV снима Стефан Стефанов, който отново шофира без книжка същата кола. Изпращаме сигнала до полицията. Сутринта гледахме видеоклипа, установихме свидетеля, който е направил записа, съгласувахме действията с районна прокуратура и започва ново досъдебно производство. За това, че автомобилът е управляван, след като му е прекратена регистрацията. Заради повторното нарушение автомобилът е иззет. А Стефан Стефанов разбира от нас, че са вдигнали колата. Кофишкувах ли? Ще му държа главите. Пак съм карал колата. И аз съм много голям престъпник. Съседи твърдят, че той купува алкохол от близкия магазин и сяда зад вулана. Паднал беше и кумшиите го дигаха една вечер. Го водиха до вкъщи. Беше ударен. И шофира. И шофира. Книжката на Стефанов е отнета за алкохол през юли миналата година, а номерата на колата са свалени. Има сигнали от граждани, че шофира, но полицаите го засичат на 8 март. Това е изключително опасно поведение. Да говорим и за управление в централната градска част и двете нарушения констатирани, където са основно училищата. Постоянно има деца, които се движат там. От районната прокуратура в Сливен казаха за BTV, че 92-годишният мъж ще бъде изправен пред съда. За BTV новините Дания Танасова. Ново признание за писателя Георгий Господинов. Романът «Времеубежище» на автора е в дългия списък с номинации за наградата Букър, едно от най-престижните литературни отличия. След Нобеловата награда по литература, наградата Букър е най-важното събитие сред писателите и книгоиздателите. Наградата се връчва от 69-та година. Нейни носители са Салман Рушди, Маргарет Атуд, Джулиан Барнс. Книгата е преведена на английски език от Анджела Родел.
Наградата от 50 000 паунда се присъжда всяка година на чужд роман или сборник с разкази, преведени на английски и публикувани в Обединеното кралство или Ирландия. Сумата се дели поравно между автора и преводача. Кои 6 книги ще стигнат до финала, ще научим на 18 април, а носителят на тази годишния букър ще бъде обявен на 23 май на церемония в Лондон. След малко започва Лице в лице. Акцентите от Цветанка Ризова. Цвети, здравей! Здравей, Вики! Ще ми гостува Виолета Комитова от Български възход. Предизборен или принципен е разговора за качеството на пътищата, за липсващия асфалт и липсващите правила при строителството им. В студиото ще дойде Любомир Каримански от Коалиция Заедно. Високите цени, инфлацията и обедняването. Има ли изход от този омагьосан кръг? На финала професор Илко Гетов. Кои са опасните съставки в някои от много популярните лекарства и защо страната ни бракува антиковид ваксини за милиони? Благодарим ти. Още новини в 19. Останете с BTV.